Здравейте, дами и господа, от мен Десислава Щебетовска и рубриката Имотни казуси, в която споделям с вас важна информация във връзка с въпроси, които ми задавате в мой имотен блог imot.goddess.bg, а понякога и в моя уебсайт, където е моята цялостна онлайн програма за сделки с имоти щебетовска.com. Днес ще отговоря на един въпрос на една дама, която е в процес на развод, която е оставила стоп-капаро за апартамент и която има казус за това как се случва тази сделка. И се надявам отново да съм ви полезна и този път. Благодаря на всички, които комуникират с мене, които ми задават въпроси, които се консултират с мен и ползват моите консултации, а също и на тези, които закупуват моите обучения. И старая се периодично наистина да се включвам с тези видеа и в YouTube, които качвам. Когато ги правя, се надявам наистина да получавате тази обратна връзка, от която имате нужда. Така че останете с мен. Останете с мен в този имотен казус за покупка на имот и развод. Казусът е следният. Здравейте, предстои ми закупуване на имот. Вече е дадено капаро, но и съм в процес на развод. Възможно ли е да си плата апартамента пред нотариус, да направим пак договор само за получаване на нотариалния акт, да бъде след 5 месеца? Нека първо поговорим за съпружеска имуществена общност. Когато един недвижим имот се купи по време на брак, независимо кой от двамата съпрузи е присъствал и изключил сделката нотариално, той става собственост и на двамата. Прекратяването на семейната имуществена общност при развод се прекратява. Може да се прекрати и по време на брака с промяна в режима на имуществените отношения на съпрузите чрез режим на разделеност. Имуществото, придобито по време на брака, става лична собственост на съпруга или съпругата, или чрез сключване на брачен договор. При сключването на брачен договор съпрузите имат възможността да уредят следните въпроси, определени в Семейния кодекс. На първо място тук съм посочила права върху имуществото, придобито по време на брака. Съпрузите могат да определят какви права имат върху това имущество. На второ място права върху притежаваното преди брака имущество. Брачният договор дава възможност за уредба на правата върху имуществото, което всеки от съпрузите притежава преди сключването на брака. Трето, управление и разпореждане на имуществото, включително с семейното жилище. Съпрузите могат да уговорят начините за управление и разпореждане с имуществото, включително и с семейното жилище. Следва участие в разходите и задълженията. Брачният договор може да определи участието на съпрузите в разходите и задълженията, които проистичат по време на брака. Имуществените последици при развод. Възможността за уредба на имуществените последици при развод се определя също в брачния договор. Издръжката на самите съпрузи и децата по време на брака и при развод. Съпрузите могат да уредят тези въпроси около издръжката си и на децата си, както по време на брака, така и при евентуален развод. Също така на седмо място съм посочила други имуществени отношения, свързани с закона. Брачният договор дава възможност за уреждане на други имуществени въпроси, доколкото това не противоречи на разпоредбите на Семейния кодекс. При прекратяване на семейна имуществена общност, дяловете на двамата съпрузи се смятат за равни до доказване на противното. Какво означават лични средства? Лични средства, това са средствата, придобити преди брака, по дарение или по наследство. Частта от имота, закупена с лични средства на единия съпруг, негова лична собственост ли е или е обща собственост и на двамата? Сега ще отговорим и на този въпрос. И така, при закупуване само на името на единия съпруг, ако имотът е закупен само на името на единия съпруг, той може да претендира за по-голям дял, ако докаже, че част от парите са лични средства. Личните средства влияят върху дяловете. При закупуване на името на двамата съпрузи, ако имотът е закупен на името на двамата съпрузи, те приемат придобиването при равни квоти, независимо от това, чии са били личните средства и кой е източника на средствата.
Важно е на чие име се купува недвижимия имот, защото това влияе върху дяловете на съпрузите. При дарение от близки, в случай на дарение за закупуване на имот, е трудно да се докаже, че сумата е била дарена само на единия съпруг, особено ако договорът е сключен на името на двамата. И така, конкретно по този имотен казус, възможно ли е да си плати апартамента пред нотариус, да направим пак договор, само за получаване на нотариалния акт да бъде след 5 месеца? Това е въпроса на дамата. Отговорът ми е не. Когато платите апартамента, ако не сте уредили имуществените отношения с съпруга си предварително и все още сте в брак, автоматично и той става съсобственик на имота, който закупувате по време на брака. Как става вписването на нотариалния акт? Когато направите сделка, в същия ден нотариусът е длъжен да входира в имотния регистър сделката за вписване. Вписване се извършва по реда на постъпване на молбите, докато не бъдат вписани молбите от дадена дата, не се вписват следващите. Срокът за вписване е 3 работни дни след постъпване на молбата за вписване. Връщането на акта едва след вписване, третият и следващите екземпляри от вписания акт с нанесени върху тях данните по извършеното вписване се връщат на правоимащия. След като акта се впише в агенция по вписванията, собственикът може да вземе новия документ за собственост от самия имотен регистър към агенция по вписванията или най-често от нотариуса, при когото е изповядана сделката. Всички документи, удостоверяващи наличието на специални изисквания на закона, като удостоверение за данъчна оценка, кадастрални скици, кадастрални схеми, придружителни писма, удостоверения за наследници, за идентичност на имена и така нататък, се предоставят в оригинал или нотариално заверен препис и оставят към образуваното нотариално дело.